Мои стихове. Анита Секирата. Много ми се иска да бъда разбрана. Но много душмани, Бога ми. Много. От всички посоки. Музика, поезия, дори политика. Наши, чуждица и така нататък. Какво ви преча, бе, хора? Стига с тия доклади, жалби. Ами развивайте се, аз не съм ви спряла. Защо искате мен да спрете? И сега моя сатиричен стих. Рояк, мухи, комари, насекоми, твари, паяци, омари, бълхи и акари, хапят отде свари. Жива плът, човешка. Чия е тази грешка? Или закон природен за народ мой гонен? От вси страни притискан, мачкан и потискан. Но що ли той търпи? Кой ще изсири раните дълбоки? България гори и планини високи вече не са наши. И морето черно минирано е, верно. Бушува то, реве. Спасители зове. А те с малки гадинки нападат днес и мен. Ще видя ли бял ден? Ще видя, то се знае. Сърце ми ни трае неправда, чужда власт. Злина, бич, напаст. Не е адресирано. Просто това говори сърцето ми. Усещам всичко и се надявам истината да излезе наяве. Все някой ден.